електронните за сигурност, използването и прилагането на специалните разузнавателни средства и достъпа до данните по закона за електронните съобщения, предаде агенция Фокус. Заместник-председателят беше изслушан в Комисията за рисковете за България от кризата в Сирия. Междувременно председателят на Комисията за контрол над службите за сигурност, използването и прилагането на специалните разузнавателни средства и достъпа до данните по закона за електронните съобщения Димитър Дъбов заяви, че мигрантите, за които има съмнение за връзки с терористични организации, не са свързани само с една терористична групировка. Министерство на вътрешните работи преценява как да охранява стратегическите обекти в София. Това заяви в ефира на Радио Фокус Милка Христова, председател на групата на БСП в столичния общински съвет, по повод приятата днес декларация от съвета срещу блокирането на централната градска част на София и упрек от страна на партия ГЕРБ, че с действията на органите на реда се нарушава закона за събранията и митингите. Сградите на Народното събрание, Министерския съвет и Президентството са включени в специален списък на обекти от стратегическо значение, който е приет